Ключ. Та оптика не е добра на удара. Без оптика не става. Бомброн. Ей! О, тая къща! Тая къща с тая тела! На жълто! Отгоре! Къде са мен бомбите? Тихо! Че не чувам за Давай, давай, газ! Тяга къща, бързо отгоре! Къде скачам? Чакай, бе! Чакай, бе! Смешник! Вътре съм! Слагай мина! На тази врата! Да, тук има застимки още, виж! Една снимка има. Тие са на покрива. Ето кога прозорец. Гледай ги, бе. Ето кога прозорец, знаеш. Как ги дадат при нас три отбора и това е? Тяги. Тичи ти там да те убият, пак изревеш сега. Бал, те не се и убиват. Къде е, бе, то? То беше някой превъзбуден. Трябва палатките да им. Палатката долу. Кимни се и пусни димка. Давай, пазите. Кой надолу? Ай, стига, бе, презрежеш им оръжието, бе. Да, бе, танка, отвам си пак, бе. Пах ти, буклук. А, на солоци. Стой, на солоци. Те половината умреха. Гъста. Убих двама иначе. Трима си. Край съм от... Не излизай. На двама си. Не излизай, че отвън. Ти имаш такова за гъста. Прави се на от палатката. Ще го бие с стимки. Не излезе. Да. Ай, вземи я, имам кило. Пусни за гъста това. Имаш и селф. И то пусна от кола, но умира. Би, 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 би. Но ти е много надолу. Имам само три. Юнис. Умират. На малко е. Давай, хилвай. Хилвай, много яде. Идва. Стой. Умират. Умират, не излизай. И двамата се нокнаха. Ти би и снимка. Ето, умрех. Пак се нокна. Айде, умре. Айде. Айде. Добре, добре. Не знам за ли те, ти умрех, ки се развича. Е, он я стреляше, ви че те търсеше. Да излезеш, да те прецака. Чакай. Та аз не можах да дойда при тебе, защото не стреляха, не можах да излезе от къщата. Да, не, то виж, че и аз ще дам. Ти беше, че ти затова излезнал.